И здравейте, приятели, аз съм The Frozen Boy и днес ще ви покажа как да не ви лаги на Minecraft, той като се изтегли Optifine. За хората, които не знаят как се тегли Optifine, сега ще ви покажа, много е лесно. Ето тук ви са дадените версии, аз ще се изтегля за 1.10. Ето, търсите и виждате, хора излиза това Optifine. Не идвате тук надолу, защото не, а идвате ето тук трябва да излезе ето отдолу от Optifine 1.10 HD UC1.jar. Ето това. Натискаме го и ето тук долу ни излиза. Ето, вече е готов. Натискам Open. След това тук ни излиза Optifine Installer. Натискаме Install. И Optifine is successfully. Като ви излезе Optifine is successfully, значи е готов. Вече като се отида в... трябва да го преместя, че не съм отмислил капитанци. Така. Това ще го минимизирам. Е това като се дойда в Майнкрафта, то ето нали ми излиза лог на Майнкрафт, то на всеки ми излиза лава. И ето виждате вече навешам ви излиза 1.10 Optifine. Аз направих едно пробно нали, преди клипа за 1.9, също съм си изтегли за 1.8.9. Това е начин да ви лаги на Майнкрафт. Пък също имам и течен пак, с който аз играя и това е FPS Boost. Затова ако искате още повече да ви се FPS Boost и да не ви лаги толкова, можете, ще ви дам или вие ще ме питате. Ако искате ме питайте как да се инсталираме и течен пак, ако някои хора не знаят, разбира се, ще го направя, ще ви помогна и ще го направим и да, ще ви помогна. Само пишете какво искате да направя, нещо, което не разбирате, да ви помогна, да го заснима на клип, да ви покажа как се тегли, как се прави или някакви такива работи и тъй подобни. Но също така има едно нещо. За да ви тръгне Optifine, вие трябва преди да сте изтегли Optifine, да видите на коя версия сте. Ако сте примерно 1.10, трябва да се включите 1.10. Ако сте примерно на 1.9 и сега се включвате 1.10, трябва да натиснете Play и да влизате вътре. След това кликвате в играта, теглите си Optifine и ви излиза това за Install. Ако не сте го направили, ще ви излезе, че не сте стартирали 1.10 версията и трябва да я стартирате като включите 1.10, натиснете Play и после кликнете играта и вече ви става. Идва тук и ви, ето ви го 1.10 Optifine. Еми да, приятели, това е за този клип, надявам се да съм ви помогнал. Ако ви е харесал, го лайкните, абонирайте се за още за клипове и за другите клипове, които ще правя за в бъдеще. И да, чао!